Какво става, хора? Аре да пробваме супер viral crumble cookies. Обаче, понеже нямам време да ходя до там, мисля направо да си го поръчам, защото видях, че правят доставки през takeaway.com. Направо си взимам по една от всяка. Добре, пише, че имам 20 минути, така че чакаме ги да дойдат. Айде, пристигнаха. О, изглеждат брутално. Продължаваме с втората кутия. О, това ми е по-любимата кутия, защото тук и двете са шоколадови. Първата категория, по която искам да ги оценим, е цената. Всичките струват едно и също, така че имаме една обща оценка. 9,50 струват, обаче пак са доста големи. Първо ще пробвам лимонената, за да й дам шанс. Това има вкус на бисквитите на баба ви. Мисля, лимонени бисквити са супер меки. Оценката ми за лимонената бисквита 7,4 от 10. Втората бисквита, която ще пробваме, е с матча. Хора, това отгоре, ако е шамфастък, от сега ви казвам, че е 10 от 10. Вътре има парчета с бял шоколад. Има вкус на бял шоколад и на шамфастък. Няма много вкус на матча. Обикновено матчата има вкус на као. Тая ще оценим с 8,1 от 10. Продължаваме с бисквита номер 3. Приличаме на обикновените американски бисквити, които просто вътре са шоколадови капки, обаче отгоре има шамфастък и някакъв шоколад, който се е втвърдил. Много повече обичам шоколад, няма какво да се лъжим. На това оценката му е 9,4 от 10. Тая е по-малко шоколадова от миналата. 8,8 от 10. И победителя в днешното видео е и тая бисквитка. А между другото видях, че в takeaway.com има до 40% отстъпка на някои места, така че аз мисля да се възползвам. Видял се, че утре ще готвя. Евентуално.